Измих ориза и пропорцията е около 1 чаша ориз на 2 чаши вода. Аз буквално ще го сложа и ще го забравя и ще оставя уреда за готвене на ориз да свърши работата вместо мен. Можете да добавите малко сол, ако желаете. Бих препоръчал да го подправите докато се готви, защото оризът е по-ароматен. Може и чайна лъжичка сусамово масло, ако желаете, но това е всичко, което му трябва. Затварям капака. Сега трябва да се съсредоточим върху пилето. Тук имаме 2 пилешки гърди, лист пергаментова хартия. И всичко, което трябва да направите, е да ги поставите върху пергаментовата хартия и да ги начукате добре, за да станат тънки и хубави. Завивам ги в хартията, взимам точилка и ще си изкарам целия гняв. Изглежда доста добре. И го вкусявам със сол и черен пипер. Сега е време да подготвя хлебните трохи. И така, първа стъпка. Взимам една супена лъжица брашно. Всъщност е малко повече. Подправям щедро. Можете да използвате бял пипер, ако искате, но аз имам черен пипер под ръка. Разбъркайте, за да сте сигурни, че е хубаво и хомогенно. В следващия съд ще поставим 2 яйца. Това изглежда страхотно. Ще налея мазнина в тигана. Тиганът се нагорещява. Освен това имам моята тайна съставка за перфектните хрупкави трохи, а именно галета панко. Това са дехидратирани трохи. Те са супер хрупкави, дори преди да сте започнали да ги готвите и ще ви дадат златист разкошен завършек на това кацо. Овалваме го в брашното, като изтръскваме излишното. Това е една от онези задачи в кухнята, които мразя, защото обикновено пъхам пръстите си там и те накрая се покриват изцяло с галета. Най-добре е използвайте щипките от яйцето в трохите и вижте това перфектно. Покрито пиле, което сега се нуждае от потапяне в мазнина. Ще забележите, че пържа в плитка мазнина. Така че бавно пържим нашето пиле. Докато пилето се готви, искам да приготвя наистина красива малка японска подправка от сусамово семе и водорасли нори. И всичко, което ще направя, е да препека това в тиган. Добавям малко сусамово семе. Изсипвам го отгоре. Ще напълня тигана. Ще нагорещя този тиган. Проверявам нашето пиле, докато се загрее. Мисля, че това парче може да се обърне. Да. Погледнете това. Красота. Обръщам го. Бавно готвене, без паника, малко мазнина и това прави живота по-прост. Добре, това е красотата на препичането на сусамово семе. Става наистина бързо. Следете сусамовите семена в тигана. Слагам ги в хаванче с малко морска сол и ще ги счукам, докато получа хубав фин прах. Ще оставя това на страна. Пилето в този момент е готово. Изваждам го в чиния, послана с кухненска хартия. Трябва да получите тези златни и малки котлети, които са готови за ядене. Красота! Имам малък съвет. За да извлечете максимума от вашия зелен лук и репичките, нарежете ги и ги потопете в ледена вода. Ще ги шокира и те ще се накъдрят и ще изглеждат красиви върху ястието. Просто нарежете зеления лук диагонално на тънко по цялата му дължина. Ще го сложа направо в тази купа след и ще се опитам да го потопя в тази студена вода. А сега репичките. Нарязвам ги на хубави фини резени. Слагам нашите репички там, а останалите ни зеленчуци буквално само ще ги нарежем. Нарязвам червеното зеле и нашите краставици на хубави фини резени. Изтисквам малко сок от лайм и поръсвам с малко сол. Последният компонент е красив сос. Започвам с малко масло в тигана. Добавям около една препълнена чайна лъжица кари на прах. Междувременно в купа добавям майонеза, лют сос, соев сос, сол и черен пипер и малко сок от лайм. Разбивам добре всичко преди да излея това златно маслено кари и след това просто разбърквам добре. Започвам с обилно количество ориз. Малко хрупкаво пиле. Ето защо правите пиле кацо. И сега е време за зеленчуци. Малко червено зеле, малко от нашите красиви краставици за хрупкавост. Имаме онези красиви кадрици от зелен лук, които просто изглеждат магически отгоре. Изглежда добре. Време е за този сос. Боже мой! Завършвам с тази красива смес от сусамено семе и водорасли.